бяха прияти или някакви нови правила за миграцията, т.е. по-бързо екстрадиране на всякакви нелегални, за съдебен контрол и всякакви такива неща. Аз за първи път гледах Европейския парламент, който прилича на нормален парламент с живи хора. Говорят за скандиранията на дясната част на залата Сенденбек и така нататък. Дясната част. Ами да. За първ път парламента пробива по такава тема, за първ път десните и консервативните партии правят наистина такава голяма победа по въпроса за миграцията. След като преди колко там вече 15 години, 10 и повече, канцлер Меркел каза, как беше на немски, "Wir schaffen das", ние ще се справим, вие само идвайте. Веднага след това стана ясно, че няма да се справят толкова много и толкова бързо. И почнаха се чудят как да контролират тая миграция. Оказва се, че тя нито може да бъде контролирана, нито води до това, до което те очакваха. Нито тия хора, които идват, се вписват в обществото, нито приемат местните традиции, нито приемат местната култура. Те се изолират в големи групи и като цяло бягат на гърба на социалната система и почват просто да смучат и да обезкървяват. Общо взето, последният такъв скандал беше в Полша, където един поляк по паспорт, но така по произход и по физиономия по-скоро някъде от Централна Африка, мигрант, който живее от доста време в Полша и така ползва социалните облаги, записа видео, в което на полски език казваше на поляците: "Айде, отивайте да работите, днеска трябва да ми изкарате парите, трябва да ми изкарате дневната сума, отивайте, бачкайте, благодаря ви, че сте ме приели" и така нататък. Това предизвика скандал, разбира се, но и показва до каква степен проблема е голям. Това, което се случва в пленарната зала, е, че се приеха правилата срещу нелегалната миграция. Колкото и да им беше тъжно на хората от лявата част на залата, на зелените, на левицата, на Реню, там Обнови Европа и така нататък, либералните, левите партии, няма как да е друго яче, защото виждаме, че в цяла Европа това наистина е проблем. Това, което се прие, сега дава възможност хората, които не се намират легално на територията на Европа, да бъдат залавени и да бъдат екстрадирани. Те вече нямат право да ходят от страна в страна, защото до сега как беше? Изхвърляте България, ти отиваш в Румъния. Изхвърляте Румъния, ти отиваш в Унгария и така на север стигаш до Холандия, до Белгия, до Германия, до Франция и започваш да смучаш. Сега вече Европа ще се държи като едно цяло, тия хора ще бъдат изхвърлени, сега ще бъдат създадени хъбове в Африка, примерно, и в Азия, по договор с някои държави, където тези, които не посочат страна на произход, просто ще бъдат изпращани там. И това ще бъде правилно. Ще може да се предприемат съдебни мерки срещу хора, които отказват да изпълняват тези нареждания. И така, в залата, когато това нещо беше прието, избухнаха аплодисменти. Нямаше как да не е иначе. А пък от лявата страна се почувстваха обидени от това, че ние аплодираме приемането на такова решение. И те се почувстваха обидени още повече от това, че в същия следобед десните групи, поканени от нашата група на консерваторите и реформистите, се събраха да отпразнуват приемането на това решение. На другия ден сутринта заседанието започна с размахване на пръст от страна на либералите от Реню. Тяхната представителка поиска от председателката на заседанието в Страсбург да накаже нашата група, защото били сме се държали неподходящо, невъзпитано. На въпроса в какво се изразяваше тяхното невъзпитано и неподходящо държание, отговорът беше: те се събраха на покрива на еди коя си сграда и празнуваха приемането на този закон. Извинявай, това звучи малумно. Имам преди тези отляво. Какво искат? Вие да сте някакви изпълняващи техните желания роботи, такива прахосмокачки кръгли, дето ходят из къщите ли? Това е ненормално. Какво значи държах се неприлично празнувах? Ще си празнувате? Какъв проблем? Те са обидени от скандиранията в залата Сенденбек, нали, изпратете ги обратно, просто за да не се чувстват обидени. Някои хора пък скандираха: "Вземете си ги вие в къщи", нали, така, take them home и така. Нямаше голямо желание някой да взема когото и да било в... Добре, как? Но да, това е един пробив и тук много държа да кажа, че има такъв народ в своята кампания преди изборите за Европейски парламент. Това беше една от трите наши най-важни теми. Заедно с борбата против
джендър пропагандата в училищата и с борбата против вредните последствия от зелената сделка. И тук смея да кажа, че имаме първото си изпълнено обещание. Първото обещание, което благодарение на десните партии, благодарение на ЕКР става реалност. Легалната миграция в Европа приключва.